имам удоволствието да открия тази среща. Ние нарекахме национална среща на ромските жени, защото се опитахме да съберем момичета и жени от цялата страна. Тази среща е изключително знакова, за да можем да покажем, че университетите са място и за ромските жени. Най-вече да покажем на нас самите, че нямаме бариери, че нищо не може да ни спре. И тогава, когато ние самите си повярваме, че можем да постигнем нещо, няма сила, която да ни спре. Благодаря за тази чудесна покана и за тази чудесна инициатива, която вече си има и своята история, има своята биография. За съжаление, преди 2 години, когато Теодора дойде в моя кабинет, казва: ще ни помогнете ли да работим един много голям проект. Проект, който се отнася до нещо изключително важно за всички нас, а именно да можем с общи усилия да предотвратим най-вече ранните бракове сред момичетата в ромските семейства. И това беше само повода, тъй като амбицията на проекта е много по-голяма. Да работим за включването, за работната ръка, за образованието, за общественото включване и много други неща. Много важно е младите хора да бъдат стимулирани. А един млад човек се стимулира и се възпитава чрез българското образование. И в училище, и след това в университет. Това е естественото място за такива дискусии. Всъщност, тук в тази сграда работят нашите учители. Няма кой по-добре от тях да даде добрия съвет, да ни разкаже за историята. Тук Великотърновския университет са изключителни традиции в това отношение. И чрез историята и миналото да каже: ето така решавайте тези проблеми, защото тогава можете да вземете адекватните решения. Нека тази, госпожо Крумова, кампания да продължи все повече. Добър час! Мисля, че образованието е, може би, най-важното нещо. Най-важното нещо е в сплотяването на нашето общество. Трябва по някакъв начин да заложим на това образование. Защото виждате, че днешният свят без образование човек не може да се реализира. И тук трябва да бъде акцентът към всички, не принудително, задължително трябва да се учи. И това да казваме и на децата, и на всички около нас. Няма друг прозорец към света, освен образование. Това са нещата. Каквито и да са различия. И трябва на това училище да заложим. Заедно с родителите. Да възпитава деца. За да не стигаме до тези случаи. Това е пътя към успех. Желая ви успех на всички. Този проект е проект, който цели да овласти ромските жени, да покаже, че те също могат, също знаят, имат мнение и имат решения на проблемите. Ние не сме слепи, не сме глухи за тези проблеми. Ние виждаме проблемите и виждаме техните решения. Ние работим в посока разрешаване на тези проблеми. Тези срещи са нещо, което дава много както на нас, така и на обществото, за да можем да покажем ромската общност в една друга среда, с едно друго лице, а именно да покажем другата страна на страницата, добрите и положителните примери, отвъд онова, което медиите показват. Ние заедно можем да променим света. И в новото, и в старото училище, където учих в село Дългополе, събирах хората и моите връстници и говорих за това колко е важно да сме образовани и вместо да изберем лъскава рокля, да изберем бъдещето ни да е добре и да имаме кариера, която подхожда за нас. Ние трябва да се образоваме и не само образоваме, а и интегрираме във всички области, тъй като и хората имат иерархия, трябва да ги напътстваме, да докажем, че можем, за това трябва да ни следват и другите. Аз искам да следвам медицина, ще го постигна, за да видят, че и ние можем да постигаме наши цели. Искаме да подкрепим всички, които бяхме тук, да бъдем единни и всичко, което можем да бъдем заедно, ще постигнем с много усилия
Желая успех на всички, които могат, искат да бъдат на наше място, могат да го направят с тяхно желание и огромна любов. За мен тази среща беше изключително вълнуваща. Толкова много позитивни новини, толкова много амбиция, толкова много енергия от тези смели момичета и жени, които вършат най-важното. Карат младите хора от ромската общност да вярват в себе си, да вярват в своето бъдеще, да вярват за това, че могат. Искрено ги поздравявам, желая им да бъдат все така упорити, все така смели в своята работа. Те са нашите днешни съвременни водители.